Днес от 19.30 ви очаквам на лайв стрима, където ще играме цял вечер да Ще се опитаме да спечелиме поне една игра, защото знаете колко трудно се играе тази простотия. И така ще се опитам да бъда максимално забавен, който иска може да идва всички линкове в описанието и до тогава.